Някога чудили ли сте се какво във вашия дом може да бъде автоматизирано? Ето 4 от най-често срещаните и популярни системи в категорията на смарт устройствата, а в следващата част ще представим още 4. Първо, контрол на температурата и климата. Това са умни термостати, които се регулират спрямо вашия график и условията на времето. Нали малко бе? Виж ли, че пече? Или автоматични штори, които отварят и затварят, за да регулират слънчевата светлина и температура. Второ, домашна сигурност. Умни врати с дистанционен достъп и опции за безключово влизане. Само да отключа на един авер. Датчици за движение, които включват осветление или камери, за да отблъскват непоканени гости. И също така пращат нотификации към смартфонови. Трето, вътрешно или външно осветление. Светлини, които се включват и изключват автоматично според движението или времето на деня. Hey Google, загаси светлините, навън е слънчево. Четвърто, мониторинг на пожари и монооксид на въглерод. Това са умни димни аларми, които изпращат предупреждение до телефона ви в случай на спешност. Или датчици за монооксид на въглерод, които автоматично изключват отоплителната система при откриване на опасни нива. Все пак сигурността е на първо място, а такива системи спомагат за сигурността. Последните за още.